всеки един човек, когато се ражда, когато го създаваме, той се явява с определен набор от качества като човек. Може да са положителни, може да не са толкова положителни. И тези му качества остават с него и той ги развива докато остарява и се развива. В същото време може да придобива нови. Философията на начина, по който правим дизайните за Империя онлайн, винаги е била една от първият ти ден като продукт, а именно абсолютна близост до реалността. Колкото по-близко до реалността можем да направим играта, без да жертвам, разбира се, игрови елемент, толкова по-добре. Така че цялостната философия на Империя онлайн е реалността в игрови дизайн, така че великите хора повтарят същият модел. Те не са ролеви герои, които, да речем, си представят видими в други игри. Това са абсолютно близко до реалността, как една империя зависи от своите водачи, от своите първенци и как едно семейство се развива. Така че реалността е преди всичко и след това е, разбира се, интересен игрови дизайн. Великите хора са модул, който ще постави играчите в кралски средновековен контекст. Ще им даде много голямо разнообразие от стратегии. Най-важното е, че ще даде лице на тия стратегии и ще ги предразположи всеки ден да влизат не в акаунтите си, а в империите си, което е социалния, личния елемент на този модул. Великите хора са кралската фамилия и кралски имперски двор на империята. Раждат се, растат, стареят и умират в реално време. Могат да бъдат назначавани за генерали и за губернатори на различни владения. Тук се включват не само провинции, но няма да издавам повече. Могат да бъдат изпращани в битка като офанзивни генерали. Трупат опит и с опита си трупат нива и умения, които дават много ценни бонуси на цялостното развитие на империята и в икономически и в военен план. Най-важното обаче за модула е, че пряко или косвено обуславя цялостната концепция за версия 6 и като комплексност на механиката, и като чисто графично измерение на играта. В самото създаване на модула целите екипи на Product Development, Web Design и Art впоследствие ще се включат QA отдела и, разбира се, преводачите и текстописците, за да бъде модула завършен, изчистен от проблеми и с хубави интересни текстове. Това прави около 70 на човека, ако не ме лъжат сметките. Целта на този модул е да създаде социален контекст за почти всичко, което се случва в империята ти. Какво означава това? Това означава следното. Значи, ние имаме една симулация, която математически е много изрядна. Нали? Смятат се някакви щастия, генерират се някакви ресурси, ама това изглежда като... Това си е математика. Добре да е, ама е много по-готино всъщност ти да не асоциираш играта с някакъв голям спредшит от числа, ами да я асоциираш с човешки съдби. Тоест, ние искаме да създадем характер на всяка твоя провинция, на всяка твоя битка, на абсолютно всичко в играта, ние искаме да създадем човешки елемент. И тия велики хора са лицата на този човешки елемент. Искаме освен това да има истории, които се случват в твоята империя. Значи искаме абсолютно всяка ера, която играеш, да е уникална с нещо. И тези малки историки, които се създават генеративно от системата, са всъщност тези истории за великите хора, които споменах по-рано. На теб се ражда човечето, това човече има някаква съдба, расте, става добро в някакви неща, понеже е добро в точно тези неща, ти го слагаш точно в тези провинции. В тези провинции се случват някакви работи, които по принцип ти си вадиш някакви... Тоест те са станали там, защото точно това човече е там. После това човече остарява, жени се, има деца, умира. В смисъл, всичките тези събития всъщност създават някаква история, някаква хронология на това човече. И така придаваме някакъв характер на тая провинция, на всичко, което е свързано с това човече.
Това беше истинско предизвикателство за отделни, тъй като до този момент не се бяхме захващали с такъв тип жанър. Сформирахме екип от 4 художника, които се посветиха изцяло на арта за този модул. Изработването на портретите отне 4 месеца усилен труд, като основната ни задача беше да реализираме реалистични мъжки и женски портрети на средновековни благородници. Трудността дойде от това, че трябваше да покажем различни характери само от лицето, с присвиване на устни, с присвиване на очи, да покажем, че човека е злобен или мъдър или подъл. С нея да твърди, че се справиха много добре. Ами да, Митко, за тебе магия.